Започвам срещата ни тази вечер с факта, че действително може би вече, т.е. можем да смятаме вече, че сме в края на лятото и ни предстои един сериозен сезон, в който есента, в който е посветен на подготовката за зимата, и всички ние се настройваме в работен режим, настройваме се да подготвяме зимнината, да подготвяме децата си за тръгване на училище, по-големите с помагала, с учебници, с тетрадки, по-малките с дрешки, с обувки и какви ли не други необходими неща, но най-голямата истина е, че ние самите трябва да се погрижим за здравето на нашите деца, и за това тази вечер сме посветили школата ни и срещата ни на именно начина, по който да действително да се погрижим за тръгването на децата ни на детска градина, на училище пълноценно. А то е като се посветим именно на здравето. Как да направим така, че те да бъдат с добър имунитет, да не боледуват през зимата и през есените и през зимните дни. И така, аз сега ще задам няколко въпроса, които съм уверена, че ще накарат повечето хора да се замислят в залата, защото те са свързани именно с това как се чувстват нашите деца. Може би много от родителите смятат, че хапвайки с тези прекрасни плодове, които имаме сега на пазара, в изобилие буквално, даваме на децата си всичко, което е необходимо, но въпреки това, може би нашите деца се разболяват, боледуват от вирусни инфекции дори сега през лятото, или пък настиват. Може би проявява децата ни някаква алергия, или пък децата са превъзбудени, или пък прекалено вяли. А налага ли ни се често да водим децата си на стоматолог? Въобще те имат ли проблеми с храненето? Понякога те са може би злояди, или пък обичат да ядат повече сладко, а пък може би има деца, които консумират само определен тип храни. Вашето дете приема ли достатъчно количество вода? Обича ли то плодове и зеленчуци или не желая да ги консумира? Ходи ли редовно по голяма нужда до туалетна? Редовно означава всеки ден. И оплаква ли се то от главоболие? А може би понякога има болки в мускулите, в коленете, в ставите вашето дете. Ако поне един от тези симптоми, които аз сега изброих, понякога получавате като оплакване, или вие имате наблюдение върху вашето дете, че то има на някои от изброените симптоми, то това показва, че нещо не достига в рациона на храненето. Какво означава да не достига нещо? Децата в възрастта, в която израстват, т.е. в детството и в юношеството, при тях протичат изключително активни процеси на растеж, на развитие, и изключително голяма е необходимостта тук да се набавят нужните порциони от белтъчини, от мазнини, от въглехидрати и от добавените към тях микро- и макроелементи, т.е. витамини, познатите ни витамини и минерали. Аз съм уверена, че большинството от децата действително имат любими за тях храни. И като че ли те обичат тези, които са по-шарени, по-вкусни, колкото може по-изкуствени. А тези истинските, домашните, приготвените храни не са чак толкова вкусни. А именно те са тези, които дават повечето необходими неща, повечето необходими вещества на нашите деца. И как да направим така, че хем да бъде вкусно, хем да бъде приятно, хем да бъде необходимо и да дава всичко, което е нужно на този детски организъм подрастващ. Тоест как този детски организъм да получава всичко, което е нужно, за да расте той балансиран и да не страда от дефицити, защото когато има дефицити на микро- и макроелементи, за които аз споменах, точно тогава се получават тези симптоми, които изборих и ви попитах дали вашите деца ги имат, или поне някой от тях, дали са споменавали, дали са се оплаквали. Компания Vision, чийто представител съм аз, дава възможност на нас родителите да се погрижим
по най-добрият начин за здравето на своите деца, като създава серия от детски продукти и те в пълнота дават възможност детски организъм да получи всичко, което му е необходимо точно в тази фаза на растеж, точно когато е необходимо да има това балансирано присъствие на тези микро и макроелементи и то всеки ден. Защото тук не става дума днес или утре то детето да не получи, а в други ден да навакса. Просто защото процесите са ежедневни, организма има нужда всеки ден от своята порция храна. И първия продукт, за който аз ще говоря, това е базовия продукт, да. Основният продукт, който участва в нашата класическа серия. Той се нарича Junior Nail. Познатия до сега LifePak Junior, той е един и същ продукт, ако някой от вас е чувал LifePak Junior. Junior Nail е новото наименование на продукта. Той се произвежда по една изключително ценна технология, която се нарича криодробене. В заводите на Аркофарма и Нутрифарма тези компоненти, които съдържа Junior Nail, са изцяло натурални, 100% натурални, от природен произход и те са добити от екологично чисти райони. Този комплекс представлява витамино-минерален комплекс в изключително добър баланс между витамините и минералите, високо усвояем заради технологията, която се нарича криодробене, заради баланса и заради факта, че това са суровините са от природата. Заводът, който произвежда продукцията на компания Vision и в частност серията LifePak Junior, Arco Pharma, притежава GMP стандарта за добра производствена практика, т.е. това е стандарт, който гарантира качеството и ефективността на продукцията. И понеже знам, че много родители се интересуват, аз ще спомена, че продуктът Junior е регистриран още през 2000-та година в нашата страна от нашето Министерство на здравеопазването под номер 00436 за 2000-та година. Това го казвам като гаранция за това, че нашата продукция е сертифицирана легално на нашия пазар. Тя е минала стотици клинични тестове, благодарение на което са издадени многото препоръки за ползване. Благодарение на това тази продукция е вписана в лекарствени справочници и се препоръчва от лекари-педиатри като рацион на хранене, като диета, дори при тежки инфекциозни заболявания. И всеки, който иска и има необходимост да види тези документи, човекът, който го е поканил, хората, които се явяват консултанти, какъвто съм и аз на компания Vision, може да ви ги предоставят, може да се запознаете с тях. Но това не е най-важно. По-важно е за кого е подходящ Junior Nail. Той е подходящ за всички майки, т.е. бъдещи майки, за всички бременни жени, за всички деца, от съвсем ранна възраст до 12 годишна в дозата, която е препоръчена на опаковката. Но той може да се ползва и от възрастни, защото той и от активно живеещи хора, и от възрастни, просто защото той действително е един витамино-минерален комплекс, който е с перфектна комбинация, перфектна формула. И като цяло той повишава, модулира имунитет, формира съпротивителни сили на организма към тези инфекциозни заболявания, за които аз вече споменах. Повишава устойчивостта на организма детския към всички фактори неблагоприятни, в които сме и ние възрастните. Децата живеят в същия този околен свят, който носи много стрес, много влошена екология и непълноценно хранене. Продукта нормализира обмяната на детски организъм, укрепва неговата имунна система и дава хармония в развитието на всички системи и органи. Добавя всичко, което е нужно като микронутриенти. И като цяло той има общо укрепващо действие върху организма, има антиоксидантно действие, има антианемично действие, нещо, което е много важно за подрастващия организъм. Нормализира процесите на съдова проницаемост,
чисти детски организъм, детоксикира го, има противоконвулсионно действие, т.е. при високите температури, при внезапните инфекции, перфектно средство за усилване на организма и има антиалергично действие. По едно дръже или две дръжета на ден са профилактика, т.е. това е необходимо на всяко дете, за да расте то правилно. А когато детето е болно, когато има някакво заболяване, може да се увеличава дневната доза, защото минималната дневна доза е профилактична и тя е изключително, тя е част от цялата доза витамини и минерали, които са дневен рацион за децата, на, да речем от 4 до 12 годишна възраст. И така, това е основният продукт, аз казах базовия, и към него могат да бъдат добавени всички останали продукти, за които аз сега ще говоря, от така наречената директна серия Life Pack Junior. И сега вие ще видите следващите продукти, те са 6 на брой, и аз ще спомена основните техни характеристики, те могат да се пият в комбинация, и с Junior Neo, и всички те заедно, а може и по-отделно, въпрос на желание, въпрос на понякога на финансова възможност, но аз казвам винаги така на родителите. Вземете цялото това детско кейсче, т.е. всичките 6 плюс основният Junior Neo. Отворете го и дайте възможност детето да избере само, защото той има интуиция, то много добре знае, т.е. неговият организъм знае от какво има нужда и ще видите как децата в един момент ще ядат едните продукти повече, в други момент ще ядат другите продукти повече, просто защото такива са техните нужди. И който го е изпитал, може да го потвърди в чата, защото за мен, аз говоря от своя опит в момента. Първият продукт, неговото име е Бибик или Бъди голям. Името говори, че този продукт подпомага укрепването на организма в периода на интензивния растеж. Тогава, когато детето израства бързо на ръст. А за да израсне бързо, пълноценно неговия организъм, са необходими много нужни вещества, които действително трябва на време да бъдат подадени детски организъм. Бибик е с вкус на малини. Той е таблетка за дъвчене и е много приятен на вкус и много децата го обичат, харесват го. Продукта съдържа така важни витамини и освен тях калций, който е много нужен за растежа на зъбките и на костите при децата. Но може би най-важният елемент в този продукт е силиция. Тук той идва като екстракт от бамбук, от стъблото на бамбука, а вие сигурно знаете, че бамбука е едно от най-здравите растения. В Китай има мост, който е на 1000 години построен от бамбук. Тоест, действително това е най-здравото растение, може би, на нашата планета. Когато силиция не достига, 76 елемента, микроелемента в човешкия организъм не могат да се освояват или се освояват непълноценно. Калция е основа за формиране на костите. Силиция формира меките тъкани, съединителната тъкан, това са сухожилията, стените на кръвоносните съдове, стените на стомашно-чревния тракт, сърдечните клапи, хрущялите. Той е изключително важен за изграждане на сухожилията и за жлезите с вътрешна секреция. Затова присъствието на силиция всъщност е важно условие за нормалното развитие на децата. И аз сигурно се замисляте, а как стои въпроса при възрастните? Да, същия този калций и силиции са много нужни и при нас възрастните. Сега аз няма да засягам тази тема, но в продуктите пък за възрастни има специален продукт, който съдържат тези съставки просто в нужните дози за възрастния организъм. Този тук е подходящ, Бибик е подходящ за детската възраст. И затова той действително Бибик осигурява на детето пълноценен растеж, без да има растежни болки в коленете, без да има такива болести, които се проявяват поради липсата на калций и на силици в по-късна възраст, като травми, склонност към травми или пък проблеми и болки на ставите. Следващия продукт се нарича Бистронг или преведено на български Бъди силен. Това е продукт, който подпомага и укрепва имунитета на детето.
с помощта на природни средства. В първите години всъщност формирането на имунитет, изграждането на имунитет е най-важно при децата. И това е така, защото детски организъм се формира. Защо е толкова важен този имунитет? Не просто за да не боледува детето, а за да израсне то здрав организъм за бъдеще. Защото много детски болести са начало и проява на проблеми сериозни в бъдеще при зрели организъм. Затова, когато се използват правилните средства за формирането на пълноценен имунитет при децата, много от болестите като по-възрастен детето би си спестило. И така Бистронг съдържа продукти, основно състава е заложен на пчелни продукти и тук има изключително ценното пчелно млечеце. Може би много от вас дават пчелно млечеце под някаква формула на капсулки или там има в сух вариант от закупени от аптеки или пък от хора, които гледат пчели. Знаете ли, аз ще кажа, че между онова пчелно млечеце и това, което съдържа Бибик, има огромна разлика. Просто защото технологията на компания Vision, която е създала този продукт, съхранява пчелното млечеце в изключително висок процент активност. А пчелното млечеце е изключителен компонент. То съдържа 22 аминокиселини, само с една по-малко от майчиното мляко. Майчиното мляко съдържа 23. Представете ли си каква пълноценна храна е маточното млечеце? Пчелата майка живее от 5 до 7 години, а една нормална, обикновена пчела живее само 45 дни. Пчелата майка се храни изцяло с пчелно млечеце. Това е невероятна сила. И затова всички деца, които ползват тубичките шоколад от този продукт Бистронг, Бъди силен, са действително силни, здрави и растат пълноценно. Освен пчелно млечеце, продукта съдържа голямо количество витамин С. Това е лидера на всички витамини. Това е витамина, който формира имунитет. И той тук е от едно растение, което расте в Барбадос. Това е една барбадоска вишня или ацерола. Може да срещнете растението в интернет. Прочетете за него. Съпоставка само ще направя. Витамин С съдържа 57 мг. В лимона, т.е. в лимона се съдържат 57 мг витамин С на 100 грама, а в ацеролата има 1678 мг. Това е в пъти повече. Така че този витамин С тук е високо усвояем и изключително голямо количество, т.е. в нужното количество да се формира детски имунитет. Продуктът е много вкусен, а децата буквално го обожават. Той е един от най-любимите продукти от цялото детско кеще. Той подобрява зрението, подобрява паметта, работоспособността, психичното здраве, влияе на обмяната на веществата и действително е много-много вкусен. Следващият продукт, за който сега ще говорим, а само да допълня за Бистронг, той може да се използва тогава, когато детето има, когато е в трескаво състояние, когато внезапно се разболява и е необходимо много бързо да се вземат мерки, така че винаги имайте на разположение Бистронг, действително децата го обичат и тогава, когато най-малко им се яде каквото и да е, може да им го подадете, те да го изядат с голямо желание и това да подобри тяхното състояние. Следващия продукт се казва Be Healthy. Be Healthy е също не по-малко вкусен продукт. Аз не знам, може би много пъти ще използвам и това е вкусно, и това е вкусно. Действително е така. Be Healthy означава бъди здрав. Той съдържа отново два основни компонента. Отново нещо, за което аз вече говорих, т.е. пчелен продукт и витамин С. Но тук пчелният продукт е прополиса. Прополиса е едно уникално природно средство плод на пчеловодството. Той представлява
всъщност много мощен антисептик. С него пчелите се борят с инфекциите. Благодарение на прополиса, те запушват всички пукнатинки и дупчици на кошера и това не позволява да навлизат инфекции, насекоми. И това пази пчелите, т.е. защитава пчелите, пчелното семейство. Знаете ли, всички продукти наши и детските в частност са създадени да модулират имунитет, да изграждат имунитета на детето. А прополиса всъщност е едно директно антисептично средство, насочено към вирусите и към бактериите, които нападат. Затова тези таблетки са създадени за смучене и колкото по-дълго детето не просто схрусква, а смучи тази таблетка, толкова по-голяма е защитата, по-пълноценна е защитата към този вход на бактериите, на вирусите, устата. Нослето, гърлото. Затова старайте се то да може да смуча, т.е. учете детето да смучи тази таблетка. И така, Be Healthy прекрасно повишава имунитета. По-голямата част, аз казах, всъщност продуктите модулират само имунитет, а тук имаме и директна борба, силно антисептично действие, противовирусно, противобактериално. Прополиса има допълнително, ще кажа само и температура понижаващо и болко успокояващо действие. Освен това, тази таблетка наистина е много вкусна и отново детето в тези трескави състояния, когато нищо не желая да приема, ще я измучи с удоволствие, така че си подпомагайте вие като родител, т.е. подпомагайте състоянието му с тези таблетчици, когато то боледува. А за профилактика всеки ден едно просто е антисептик към всички нападащи бактерии и вируси. Аз казах вече. И така следващият продукт се казва Be Chocolate или Бъди шоколаден, Бъди бодър. Това е продукт, който дава много клетъчна енергия. Не просто енергия и тонус на децата, а дава клетъчна енергия. А това е важно, за да се подобряват обменните процеси на клетката. Откъде идва това? Идва от факта, че тук се съдържа декстроза, това е грозова захар, която е много бързо усвояема и която подобрява и балансира обмяната. Това е продукт, който е много близък по състав на Junior Neo. Затова аз няма да го разглеждам. В него няма никакви други съставки, освен витамините и минералите, които са много подобни на Junior Neo. Той просто е с по-какао вкус. Децата го харесват. Отново е добър, много добре балансира витамините и минералите. В него е заложена, както и в Junior Neo, групата B. И благодарение на което това подпомага децата физически да издържат, да не се уморяват, да нямат раздразнителност, да бъдат концентрирани в училище и да помнят добре уроците си. Той съдържа и кора от лимон с допълнително обогатен витамин С, т.е. малко повече отколкото в Junior Neo. Има мощна антиоксидантна защита и затова този продукт е много добър за оформяне, хармонично развитие на сърдечно-съдовата система и предпазва децата от онкологични заболявания. И нека това да не ви стряска, защото и децата са подвластни на тези най-страшни заболявания в наше време. И ние не трябва да се плашим, а трябва да правим профилактика. Трябва да правим най-доброто, да даваме на децата си пълноценна защита и пълноценна грижа. Следващия продукт се казва BeWise или Бъди мъдър. Lifepack Junior, BeWise, Бъди мъдър. Самото име говори. Това е отново вкусен продукт, който има вкус на... Това са вкусни ягодови розови таблетки. Може би това е един от продуктите, към които децата посягат с най-голяма охота. И не само децата. Аз ще отворя една скобка да кажа, че този продукт страшно много се харесва от възрастните. Около мен аз също много-много го харесвам. Много е вкусен. Той също е източник на енергия. Съдържа много голямо количество витамини и минерали. Много голям, но тук има много ценни минерали, за които аз сега ще поговоря. С това той именно е по-различен от Junior Neo и от Be Chocolate, за които аз говорих. В този продукт се съдържат цинк и селен.
цинкът и селена и, освен тях и много важни антиоксиданти. Цинкът отговаря за интелектуалното развитие на децата. И когато не достига цинк, обърнете внимание, интелекта се снижава 20-30%, а това е много, много голям процент. Когато, тоест, нямат пълноценно умствено развитие децата. И другият минерал, който също е много нужен за паметта и за концентрацията на децата и за хармоничното развитие въобще на мозъка, това е йод. Йода. Йода участва в формирането на хормоните, на жлезите с вътрешна секреция и в частност на хормоните на щитовидната жлеза. А когато липсва йод, щитовидната жлеза страда, оттам страда баланса на цялата ендокринна система. И децата не се развиват и физически, и умствени добре и пълноценно. Изостават и в ръст, и в умствено развитие. И знаете ли, при температурната обработка на, т.е. при термичната обработка на храната, 65% от йода се губи. Т.е. ние не можем практически въобще да разчитаме, че това, което даваме на децата си, в преработено състояние съдържа тези нужни микроелементи йод и цинкът. Когато не достигат тези елементи и възрастните също страдат. Затова не мислете, че ако сме минали детската възраст, не приемайки йод и не приемайки цинк, не означава, че ние, че нашата памет, че нашата умствена дейност не страда. Но за нас възрастните има други продукти. Те са от директната серия и само ще спомена някой биск, например, Нортия, в тях има. Но това е друга тема и ще има други школи, които ще бъдат посветени пък на другите продукти за възрастни. Аз само казвам, че грижата не спира само в детската възраст, от развитието, а би трябвало така през целия ни човешки живот тя да продължава. И така, B-Wise е продукт, който прави мъдри, умни нашите деца с пълен капацитет на паметта, спокойни, концентрирани в училище. И ако между вас има учители, аз знам, че със сигурност вие ще разпознаете децата, които ползват тези продукти, защото те ще бъдат вашите най-добри ученици в училище. И така, последният продукт от детската серия, от директната детска серия, се нарича Бисмарт. Преведено Бисмарт означава бъди умен. И това пък е другият продукт, който прави нашите деца най-умните и най-добрите ученици, с най-хармонично развита умствена дейност. Бъди умен е под формата на много вкусни рибки. Тези рибки имат плодово карамелен вкус. А може би вие си спомняте от нашето детство, имам предвид възрастните, ние родителите, си спомняме от нашето детство червените перлички, които ядяхме аз лично с абсолютна неохота, просто защото вкуса беше ужасен за мен на рибеното масло. И за мен това беше много-много неприятно. А в крайна сметка то е много нужно. Затова днес в нашата компания има невероятно предложение. Предложението е под формата на тези вкусни рибки, които представляват желирани бомбончета, а децата в днешно време обожават желираните бомбончета. И така те приемат тези необходими масни омеги-3 от рибите за тяхното хармонично развитие с голямо удоволствие. А за какво е рибеното масло? Накратко ще го наричам рибеното масло. Това са масните полиненаситени киселини, които отговарят за клетъчните мембрани. Ако мога така да се изразя, клетъчните мембрани представляват митницата на всяка клетка. За да премине през митницата качествената храна и за да се отделят, изхвърлят навън токсините, т.е. отпадъците от обменните процеси, е необходимо да има добре формирана мембрана, клетъчна мембрана. А тя е такава тогава, когато присъстват тези омега-3. И аз съм чувала невероятни
такива идеи, фикс идеи, които казват, че, например, лятно време не се приемат омега-3, или зимно време, или еди си кога не се приемат. Та нима клетката има време на покой, понякога се храни, понякога не, или понякога се отделят токсините, понякога не. Тоест, това са продукти, които са нужни ежедневно нашите деца да консумират, за да протичат техните клетки, т.е. да протичат клетъчните обменни процеси правилно. И така, бъди умен. Бисмарт повлиява особено добре състоянието на нервната система, на сърдечно-съдовата система, на ендокринната система. Това е продукт, който подобрява зрението, а статистиката казва, че 4% от децата, които влизат в първи клас, имат проблеми на зрението. Подобрява състоянието на черния дроб, на кожата, на косата. Повишава се, т.е. концентрацията и способността детето да се обучава. Подпомага вниманието. И така, благодарение на тези продукти, децата имат хармонично развитие, физическо, добре балансирано, психическо и емоционално. Това са продукти, които осигуряват пълноценна грижа за нашите деца. И аз започнах своята презентация с това, че ние много често се грижим, т.е. грижим се за това те да тръгнат добре облечени, с всички нужни помагала на училище, с най-новите, понякога и модни неща. А най-малко мислим за това как те ще приемат стреса от това, че тръгват на училище, как те ще приемат адаптацията с новата госпожа или с новите приятелчета в училище или там в детската градина. Всичко това е точно такъв стрес за тях, какъвто и за нас. Възрастните хора, ходенето на работа или там новите начинания, с които предприемаме. Затова е важно да защитим детски организъм, за да не се снижи имунитета, за да не боледува детето и за да не изпада в тежки психически състояния, точно такива, каквито изпадаме и ние възрастните. Аз съм сигурна, че вие се сещате за такива моменти, които вашите деца, тръгвайки на училище, са преодолявали, т.е. на вас ви се е налагало заедно с тях да преодолявате трудни моменти. За да бъде всичко това много по-лесно, много по-комфортно за вас и за вашите деца, се погрежете с тази серия, за която аз току-що разказах. А сега знам, че на много родители е нужно мнението на лекаря. И знам, че много родители си казват, добре, хубаво е, но дали моят лекар ще позволи аз на моето дете да ползва тези продукти? И всъщност въобще какво е мнението на медицината, на лекарите за приемането на такъв род продукти, към добавянето му към рациона на детско, на нашите деца. И за това сега ще дам думата на един лекар, за да разкаже какво е мнението на лекаря и на медицината за продукцията на компания Vision, в частност за детските продукти. И сега на вашето внимание, доктор Таня Пълнова. Да. Аз много благодаря на Капка, че ми даде възможност да говоря тази вечер пред вас, пред цяла България, пред дистрибуторите на компания Vision и гостите на нашата школа. Детското здраве е, може би, най-важното нещо за всички нас, родители, баби, дядовци, защото от здравето на детето зависи всичко. Зависи нашият живот, бъдещето на нашите деца. Присъединявам се към всичко, което каза Капка, и съвсем отговорно искам да заявя пред вас, не само като лекар с 18 годишна практика, а и като консултант на компания Vision от 4 години и като майка на вече пораснало дете, че натуралните продукти са най-доброто средство за профилактика на заболяванията, за формиране на имунитета в ранна детска възраст, за подпомагане на имунитета, за профилактика на тежките заболявания при децата, които се зараждат в ранна възраст. Отговорно заявявам, че всичко, което се продава в аптеките като синтетични витамини и като имуномодулатори, е опасно за детското здраве.
Заявявам го отговорно, защото знам какви са последствията при изключително много деца. Синтетичните витамини се резорбират, усвояват само 5%, а в останалата част те дори могат да бъдат опасни за малките и за вече порасналите деца. Те не могат да укрепят детското здраве, детски имунитети, не могат да предотвратят заболявания. Дори много от тях вече са забранени в България и в целия свят. На пазара, в аптеките съществуват и препарати, наречени имуномодулатори, които се произвеждат с цел профилактика на заболяванията. Съществуват и ваксини, които, говоря за противогрипни ваксини, които също се произвеждат с цел профилактика на вирусни, на заболявания, на острите заболявания през зимния период. Те също са с изключително много странични действия, те предизвикват алергия. Специално имуномодулаторите са с много тесни показания и е опасно да се купуват без лекарско предписание. Заявявам го отговорно, защото натуралните продукти, в частност продуктите на компания Vision, имат 98% усвояемост благодарение на уникалната формула, на уникалния начин на производство. Аз искам да ви кажа, че наистина няма витамини, които да повишат имунитета в аптеките. Сега наближава септември и пред нашите кабинети ще се увеличи броят на болните деца и броят на неспокойните, притеснени родители, които непрекъснато ще задават въпроси какво да направя, за да спре моето дете да боледува, какво да направя, за да стане то по-здраво. Отговорът е именно в тези натурални продукти. Аз от 4 години съм консултант на компания Vision и за тези 4 години имам много резултати при деца на най-различна възраст, включително бебета и големи деца в училищна възраст. Тези деца наистина спират да боледуват или ако боледуват, проявите на заболяването са много, много така дискретни, много бързо преодоляват температурните състояния, не се стига до осложнения, дори не се стига до употреба на антибиотици. Аз като майка искам да ви разкажа и мой резултат. Преди 10 години бях клиент на компания Vision, временно за около една година. Тогава моето дете беше на 6 години и половина и то беше болно от бронхиална астма. След това направи хроничен синузит и само с помощта на детския продукт LifePak Junior, тогава само той съществуваше, ние успяхме да преодолеем този проблем. Сега моят син е на 17 години и продължава да пие LifePak Junior. Аз от 4 години вече съм консултант и освен Junior съм му давала, LifePak Junior му давам и останалите продукти, които се приемат от възрастни и ви уверявам, че моето дете се чувства много по-различно. То спря да боледува, то сега е един вече пораснал мъж, спортува, много рядко се разболява, почти не употребява вече лекарства, за антибиотиците сме забравили. И ви призовавам наистина да не мислим за здравето на нашите деца само тогава, когато те са болни, а предварително, съвсем отговорно да вземаме решения, за да може те да растат не само здрави физически, а и умствено, и психически, и емоционално, и за да можем да бъдем спокойни. Компания Vision ни предоставя едни наистина уникални продукти, които са напълно безвредни и които могат да решат
много наши проблеми. Не само профилактично, като профилактика на детското здраве, но могат да решат и редица здравословни проблеми. Много болести при децата могат да бъдат предотвратени с помощта на продуктите на компания Vision и не само на детската серия, но и на останалите продукти на компанията. Благодаря ви за вниманието. Аз също благодаря от мое име и от името на всички на Таня, защото това мнение е много важно и аз смятам, че то ще помогне на много хора да вземат решение и да не се бавят, за да могат по-бързо да се избавят действително от проблемите. И моят призив към всички вас е не спирайте да говорите за този невероятен продукт. В частност цялата детска серия на компания Vision, защото аз като родител се връщам 12 години назад и казвам така, че ако до мен не беше дошла тази информация за точно детските продукти на компания Vision, моето дете може би до ден днешен щеше да бъде с алергия. Най-страшното беше, че не е проблема само в алергията. Проблема е в това, че цялото семейство е извън нормалния ритъм. Цялото семейство се тормози, не спи, в непрекъснато търсене на средство, с което да се помогне на детето и въобще на всички. Затова много искам да кажа, че много хора търсят, много майки търсят, много родители търсят изход. А ние знаем, имаме информацията и знаем изхода. Затова не спирайте да говорите, особено за детските продукти, защото няма дете, което да е пило продукти, да е, си е хапвало тези вкусни държета и да няма резултати. Да не е пораснало, да няма по-добър апетит, да не е по-здраво или там каквито проблеми да е имало, да не са се повлияли. Само завършвам с резултата на Зори. През 2000 дъщеря ми беше бременна с първия ми внук. Бременността беше тежка и започна да се понижава хемоглобина. Изписаха матерна, която после разбрах, че в Европа отдавна са забранени синтетични витамини са това. Резултат нямаше и след около месец добавиха и желязо, но да продължи да пада хемоглобина до 100. За 2 седмици само с LifePak Junior хемоглобина се нормализира на 120. Това е невероятен резултат. И както всички, които, аз казах вече, всеки, който е ползвал продуктите, получава такива невероятно ценни за децата резултати и за родителите, разбира се. Нека да подарим най-доброто на своите деца, нека да подарим здраве за тях, спокойствие за нас и сигурност, че правим най-доброто за тяхното здраве сега като малки и за тяхното развитие като пълноценен организъм за бъдеще. Благодаря ви за вниманието, до нови срещи и бъдете здрави, здрави и щастливи с продукцията на компания Vision.